Тренировка по кумдо. Haedong Kumdo е древнокорейско бойно изкуство с меч, възникнало през 4-5 век, като в миналото кумдо е представлявал един много ценен актив, но поради стотиците години и поколения, както и поради други фактори, като например множеството чуждестранни инвазии, последователите на това бойно изкуство напуснали обществения живот и започнали да живеят изолирани в планините. В модерните времена обаче, корейската държава започва активна кампания да възстанови традиционните корейски бойни изкуства. И по този начин, в днешни дни, те вече пускат своите корени наново в Корея и по света. Традициите са запазени чрез малцината майстори, които и до ден днешен обучават своите последователи, а животът им преминава в чувство на пълноценност чрез трениращите, които ще продължат тези традиции. Haedong Kumdo, което иначе е било предназначено само за армията, е вече достъпно за всички заинтересовани трениращи. Като също е значително доусъвършенствано със школата за бойни техники и форми с два меча. Haedong Kumdo се основава на техниките за водене на битка с меч от един воин срещу по-голям брой противници, което е много различно. Ако бъде сравнявано с други бойни изкуства, където техниките се базират върху битка на един противник срещу друг един противник. Също така, когато човек наблюдава формите с меч в Haedong Kumdo, става видно, че техниките са в множество посоки в пространството и обикновено в преклекнало положение, което допълнително изисква упорити движения с много сила. Основните дисциплини в Haedong Kumdo включват техники за бой и спаринг с един-два меча, форми, рязане на стационарни и подвижни обекти, гасене на свещи с меч, спаринг, но също така и техники за концентриране на енергия в тялото и духа. Всичките тези специални свойства на Haedong Kumdo се разграничават коренно от по-опростените и лесни техники на други традиционни бойни изкуства. Заборавяне с меч и го правят едно от най-реалистичните такива.